разбрахте, сме от регионална библиотека Петко Славейков, и води американската читалня, и на гости ни е Ева, която е хората на мира, с болест, с доброволни начала. Ако предполагате, знаете какво означава това. Тя с доброволни. Да и не. Тук няма да. Тя това се познаваме вече, много ми е приятно да се виждам с ваши неща и нови. Тук получихме покана от нашата колежка Боля Стоянова, защото разбрахме, че ще успее български и владеете доста добре английски език. Ева е нашия партньор, който ще говори изцяло на английски, много добре знае вече. Много добре говори на български, макар че е много скоро, от кратко време при нас, вече този месец. Но той ще се превежда, пък вие предполагам, че ще разберете много от това, което ще казва. Папа ще си разказвате за празниците, Ева ще ви казвате за нови неща, които са свързани с празника в Америка. И така, Еси, Ева. Аз съм Вета. Благодаря ви за поканата. За малко думи, но просто да говорим. Окей. First of all, I am going to tell you about Easter tradition as they are celebrated in the USA. Първо ще ви разкажа малко за това какви са традициите за празнуване на Великден в Съединените щати. Easter is celebrated with a lot of enthusiasm and joy. Великден ще празнува с много ентусиазъм и радост. There are Sunday church services, festive celebrations, they all mix together. Подобно на нашата традиция, в Америка също се ходи в неделя в църква, има различни фестивали, празници, които се организират. Especially on Easter weekend, the Sunday, on Easter Sunday, there are big Easter parades in New York, New Orleans, big cities like Los Angeles, they have Easter parades. В неделния уикенд или същата неделята по-специално на Великден се организират много големи паради по улиците, най-вече в големите градове, в Ню Йорк, в Лос Анджелес, в Нью Орлианс, в много градове, които са така по-големи. People come out in putting on their best clothes, fashionable clothes, and trendy Easter bonnets. И те хората изглеждат много добре облечени с най-новите си дрежки и се слагат на позиции едни специални шапки за Великден, украсени. The person leading the parade usually holds a candle, Easter candle, or cross in his hand. Човекът, който предвожда парада, обикновено носи свещ в ръце, кръстов на ръцете си, отсреща цялото си и той води групата. And you can also tell people are celebrating Easter because as you go around the city, the houses are decorated. Всичко се личи, че Великден е дошъл, дори и по къщите, тъй като те са украсени. Ако се разходи човек по улиците наоколо, всичко е подредено и красиво. И магазините също, освен личните домове. Easter symbols. We will talk about Easter symbols. Символите на Великден. Сега ще ви разкажа малко за тях. Okay.